Аз наистина не очаквам това с нетърпение. Толкова е противно. Ударите обикновенно решават всичко. А сега какво? Ларвонита! Ето какво крепи всички ларви заедно. О, стой, ларвонит, като ларвов магнит. Аз току-що го сварях. Смешно. Нещо, което да хвърля нещо за хвърляне. Той заде всичко, което ставаше за хвърляне. Беше толкова чиста. Направи го. Диаманти, най-лоши приятели на драконите. Откажи се. Повярвайте, владея го. О, да, ще бълва огън. Ето за това ти говорех и аз. Хайде пак, голямо момче. Добре, може би аз само мъничко допускам, че просто малко... Охо, леле, само спокойно, бе, ще се справиш. Ти можеш, момче. Това май болеше. О, 4 ръке не е толкова добър в отблъскване. Ти трябва да си наистина тромо. Дори зомбото се справеше по-добре от теб. Ти се поуморяваш, нали? Добре, Хекс. Втори рунд. Извинявай, какво казват? Твърде се бях да не слушам. Липсвах ли ти? Погледни към мен. Кое? Направи го сега. Отново загуби, Хекс. Опитай се и да видиш. Добре. Бележка Рум. 4 ръке поема топлина като гъба. Прилича на голям портокал. По-добре да действам. Звучи като голям барабан. Вие защо стоите на тавана? Добре, има вероятност да съм малко замаян от джегата. Паднах! Сериозно? Как успявате да висите от там? Един танц? Май си станал малко по-бърз, но и аз имам жокери в ръкава. Това е краят!